Кажи си имената. Казвам се Ситан Канде. Борянка Божидарова Григорова. По народност си. Гвинейка съм. Българка. А по душа? Охо! Черна. Всякаква. Имаш ли прякор? По Сита. принцип, прякор нямам. Каква мечтаеше да станеш? Фотомодел сега. Певица. А каква стана? Майка на 2 деца. Сега да, майка. Щастието за теб е? Децата. Ох, да ми се оправят децата. Сексът повод ли е за запознанство? Не. О, не. Пълна промяна заради теб или заради околните? Заради мене. Заради мен предимно, но и заради околните. Какво може да те изкара от равновесие? Разхвърляме. Наглост. Леле, как мразя наглите хора. 3 качества, които притежаваш. Добре, наивна и глупавица. Много съм добра. Има много. Какво друго? Вече хубава. И до някаква степен умничка. А 3 недостатъка? Че вярвам много на хората, че прекалено се раздавам на всички. Оу, наивна. Сигурно недостатъците са ми по-малко от хубавите неща. Хоби? Ви гледане на малки. Забавно ми. Хоби. Нямам време за хоби. Любим цвят? Жълто. Синьо. Любим певец? Нио. Георги Христов. Един човек, на когото се възхищаваш? Да себе си. Всички хора, които са преуспяли и постигнали това, което искат. Странни навици? Дъвче се езика. Обожавам да пея по всяко време, навсякъде. Колкото и да тормозя хората около себе си. Най-големият ти страх? Без паричето. Че няма да мога да осигуря добро бъдеще на децата си. Какво виждаш първо в един мъж? Дали има пърхот в косата? О, вече много го гледам преди да видя каквото и да било. Качествата, които трябва да притежава? Мил, добър, любезен. Трябва да са много добри качества, трябва да има. Има ли рай на земята? Да, около хората. О, има, да. Твоите пороци? По-ще и пия. Малко. Пороци. Как би изглеждала твоята карикатура? Като жената на Шрек. Леле! Ниска, трътлеста като трол. Защо би си обръснала главата? Защото не ми расте косата. За нищо не става. Само да реша, че някой ме ядоса по някакъв начин и ми е казал, че не мога да го направя, веднага правя гола. Няма никакъв проблем. Какво правят едно мъжко и едно женско тяло? И сливат се. И се топлят взаимно. Могат да правят и див кетч, могат да правят и див секс, могат да правят и любов. Къде се крие чарът ти? В усмивката. Или в очите. Предполагам, че е в характера ми предимно. Какво има от другата страна на Луната? Другата страна на Луната. Знам ли? Колко звезди има знамето на Европейския съюз? 12? 12. Запей любимата си песен. Не знам. Сънувах, че летя с крилена чайка и в синева бе моята душа. Стига толкова. А сега кажи, чичковите червенотиквеничковчета. Чичковите червенотиквеничковчета. Чичковите червенотиквеничковчета. Много съм добра. Защо депутатите спят в парламента? Защото ги мързи. Що? Защото им е толкова безинтересно там с тия глупости, дето говорят, че какво друго да правят. А твоята последна безсънна нощ беше? Всеки ден си. С нощи. Най-подходящото място за секс. На влаковата райоца. Охо, където ти душа иска. Това е. Кога за последен път си се чувствала като шаран? На лайфа ми. Преди да напусна съпруга си. Коя операция те болеше най-много? Корема. Само ме стягаща. То не, че ме болеше много, ама да кажем гърдите. Проверката е? Висша форма на доверие. Не знам. На чужд гръб? 100 тояги са малко. Да чуеш гръб тояга ли? От всяко дърво? Свирка не става. Голямата ти страст е? Да чисти. Те са много. А тихата ти лудост? Да се къпя. Аз съм си по принцип така доста лудичка, но тиха, не знам. Какво харесваш от другата? Циците. Че е първична. Това е нещо много добро и тя е много добра като цяло. Разпознават ли те на улицата? За жалост, да. Не, или поне малко са хората, които ме заглеждат сега, защото съм хубава. Какво ще си пожелаеш? Да съм невидим. Хубаво бъдеще. А на нас? Да сте живи и здрави, всичко успех. Да се смеете много.